Благодаря за интереса. С екипа ми днес сме в Раднево по покана на работниците на Ремотекс, които за втори път са без заплати пред опасността да не получат справедливо и честно заработените средства. Бях ангажирана с тях от началото и на този проблем. В началото на тази седмица, във вторник, бяхме заедно на поредното заседание от делото по несъстоятелност, което се води срещу техния работодател. За съжаление, дружеството работодател прави всичко възможно да шиканира и да бави процеса, да го отлага, като след укриването и невъзможността да бъдат връчени призовки, сега двамата управители на дружеството са заличени, вместо тях не са назначени нови и реално дружеството работодател няма лице, което да го представлява. Ситуация, която създава проблеми за производството по несъстоятелност. На последното заседание, което отново се отложи, инспекцията по труда не се яви, но се явиха други двама кредитори. Първа инвестиционна банка и фирмата за охрана, VIP Security, мисля, с които сме в връзка и които поеха ангажименти да внесат необходимите такси за назначаване на особен представител на дружеството ответник на Ремотекс, да поискат допълнителни задачи към вещото лице, така че да бъде установено истинското финансово състояние и неплатежоспособност на длъжника, за да бъде открито производството. Това е необходимо условие, близо 300 работника да могат да подадат своите искания към фонда за гарантиране на вземания и те да бъдат удовлетворени в рамките на няколко месеца. Моето присъствие тук е за да окажа подкрепа на хората, които са без заплати отново. Те стояха заедно с мен в парламента, когато се борихме за промените, така че да може фонда да изплаща на работници в фалирали предприятия. Тогава част от тях бяха притеснявани за това, че са дошли да си отстояват правата. Затова дойдох днес тук, за да съм спокойна, че нито един от работниците, който се бори за заплатата си, за правата си, няма да бъде притеснен по никакъв начин. И за да гарантирам пред всички работници, че промените, които бяха направени в законодателството, този път ще сработят в тяхна полза и те ще си получат дължимите възнаграждения. Ако искате да чуете няколко думи по тази тема от работниците, искате ли? Да, да. И само един въпрос. Имаме още теми за коментар. Да. Доколкото погледнем в търговския регистър, Ремотекс в момента е собственост на Unigil ЕООД, където фигурира една дама, която не знам каква е. Освен Unigil, заложено за кредита от БРБ е и Ковашко пресов завод АД София, който има много странен адрес на 6 септември, номер 1, там завод не видях да има. Но както и да е, но не видях да липсва управител на дружеството. Поне преди половин час гледах търговския регистър. Това му управител си? Не, има управител по ЗОС Иван Стефанов. Иван Стефанов по ЗОС. В момента е в търговския регистър. Да. Само Иван Стефанов. А другите... Става дума за следното. Дружеството Ремотекс има двама управители, или по-точно имаше, Петьо Горанов и Александър Стефанов, които представляват дружеството, които са подали съответните заявления, освободени са и са заличени от търговския регистър и на тяхно място не са избрани други, които да представляват Ремотекс. Това е проблем за съдебното производство, защото реално длъжника не се представлява от никое авторизирано лице, тъй като е заложено търговското предприятие, особен залог върху предприятие има в полза на Първа инвестиционна банка, същата е назначила управител, който обаче не може да представлява Ремотекс пред съда и изобщо не представлява Ремотекс.
Възможно е според търговския закон да се стигне до такава ситуация и ако в 3-месечен срок дружеството не избере или не назначи лица, които да го представляват, тогава прокуратурата започва производство по ликвидация на въпросното дружество, но в конкретната ситуация нашия интерес, интереса на работниците е да се движи производството по несъстоятелност и то да не се бави от други съпътстващи действия, така че благодарение и на другите двама кредитори, които се присъединиха, се поиска назначаването на особен представител от съда, внесени са таксите за неговото назначаване и дружеството ще бъде представлявано, така че да започне процедура по несъстоятелност. Заключението на вещите лица създават доста допълнителни въпроси, като например в тях се твърди, че има огромни вземания дружеството Ремотекс и е необходимо наистина някой да защитава интереса на кредиторите, включително на работниците, така че да се стигне с допълнителни задачи до истинско изясняване на състоянието, на финансовото състояние на дружеството. Финансов отчет за 2019 година няма обявен в търговския регистър, за да се информираме какво е състоянието, но чрез вещи лица това може да бъде установено. Необходимо е такова заключение, за да съда да се произнесе за това, че започва производство по несъстоятелност, което е акта, който ползва работниците, за да си получат дължимите суми. По-нататък как ще се развие производството, не е проблем, който, с който съм ангажирана. Интересуваме хората да си получат дължимите суми. Да, разбира се, много ясно, че те също да държат. Но мен ми стана интересно, че Държавната банка за развитие, която е отпуснала 3,5 млн. лв. На 5 март миналата година, тя никъде не се появява да се защити интереса. Тя има възможността, тъй като информацията, че е започнато производство по несъстоятелност е публична и всеки кредитор би могъл да се присъедини още на тази фаза, така че няма проблем банката да го направи. Стига да реши, че иска да си защитава конкретно интереса. Всъщност има доста странни неща около това дружество. Всъщност неговите активи, част от неговите активи са формирани с апортна вноска срещу един консултантски договор с стара дата за милиони левове. Има доста интересни неща, които увреждат обществения интерес, интереса на различни държавни институции, на НАП, на НОИ, доколкото има невнесени суми от още предишното дружество Ремотекс, но вече как държавата си защитава интересите, наистина е важен въпрос за всички нас, но в момента нашата грижа е хората да си получат парите и се надяваме, че в рамките на това производство и държавните институции ще се включат, за да си реализират вземанията. Значи около фонда е до 6 заплати. Хората не са получавали заплати от април месец. Никъде тук не се спомена лицето Йоанис Гиовкус, който е собственик на това предприятие. И в търговски регистър го няма. И в търговски регистър го няма. Дори аз ходих на адреса в София, където беше. Нищо няма. Така ли някоя институция не се задейства да го потърси това лице, което се яви пред нас и каза, че започваме военна промишленост и след това спря да плаща заплати, покри се и предприятието е в това състояние в момента. Кой е долу сумата, която се надявате да получите от... 300 човека, средно ги слагам по 4-5 хиляди лева. Милион и половина. Доста пари, да, като заплати. Значи от април месец е това. Прецедент е обаче, че в момента в предприятието работят още хора. Има около... Една част от хората не са напуснали. Има болни хора, хора в майчество. Предпенсионно... Предприятието е затворено, те не могат да си вземат документите. Те не могат да представят болничен лист. 50 човека са. Е, сега в момента болни хора идват при мен и ми се молят, кажи ми как да болничния лист да си представя. Няма на кой. И няма назначено лице, което да се занимава с това нещо.
Ужасно е. Всъщност решението е чрез назначаване на временен синдик, за което отново трябва да има искане от някой от кредиторите, който да съдейства на работниците да си получат и документи за дължимите суми, защото по-голямата част са се снабдили с такива, но има една част, които нямат такива документи. Има и наистина майки с деца, болни хора, които трябва да си представят документите пред НОИ, тъй като следващото по делото заседание на 11 февруари от 9:30 в София обещах, че всички, които си донесат документите тогава, ще съдействам пред НОИ да бъдат придвижени в хипотезата липса на лице, което да представлява дружеството. Надявам се... Електронен подпис искат. А този електронен подпис е в лицето Йоанис Гиовкос. Това е. Добрата новина е, че благодарение на промените, които бяха направени в закона през 2017 година, това беше моя кауза тогава, сега имам какво да кажа на хората и те наистина ще си получат парите от фонда за гарантиране на вземания, защото е ясно, че от работодателя няма да ги получат. Дори да бъде открито производство по несъстоятелност, има подредени длъжници с съответните обезпечения, с залог на предприятие, с ипотеки на недвижими имоти. Работниците са на четвърта позиция, така че няма шанс в производството по несъстоятелност, няма шанс и тези, които са се снабдили с изпълнителен лист срещу работодателя за дължимите суми. Единственият шанс е фонда за гарантиране на вземания и наистина съм щастлива, че по мое настояване депутатите промениха закона, така че сега хората да могат да си получат поне 6 заплати, а след това фонда в процедурата по несъстоятелност да търси тези пари от дружеството работодател. Всъщност закона работи. И за 2018 година бяха изплатени 8 милиона лева на близо 5 хиляди души работници, за 2019 година 5 милиона лева за 3500 работника. Тогава депутатите от страх да не се общо взето да не се издъни фонда, да не се изпразни прекалено бързо от това, че ще се плати на хора с неплатени заплати, не дадоха възможност на такива, които в минал период имат да вземат суми от некоректни работодатели, да ги поискат от фонда и така работниците от Ремотекс останаха от хората, които са ощетени. Тъй като законът беше върнат назад за заден период, считано от началото на 2015 година, а дължимите суми при първия фалит на Ремотекс са за 2013-2014 година. Оказа се, че фонда си стои в цяло, 158 милиона лева има в него, това, че са похарчени 13 милиона лева, всъщност той има и доходност, той се управлява, слава Богу, добре, така че по никакъв начин не е застрашена. Реално 8500 души за последните две години успяха да си получат парите, такива като хората от, като работниците от Ремотекс. В момента продължава да има проблеми с нагли работодатели. Занимавам се със случая на 500 работника от Спарки Ловеч, още няколко ловешки фирми, софийски фирми. Продължава да има нагли работодатели, които смятат, че плащането на работни заплати, цитирам един работодател, е излишен разход, който той може да си спести. Първоначално се появи, че вчера на заседанието са отсъствали от инспекцията по охрана на труда. Случайност или... Главна инспекция по труда, аз си направих труда да звъня. Отговори ми господин Кънчев, понеже разговорите се записват и в телефона ми, и го попитах, кажете ми господин Кънчев, защо нашия, който е ищеца и нашия защитник, липсва от заседанието и не можем да дадем ход на делото. Той каза, аз такова нещо не мога да ви кажа, не знам, направете едно писмо до директора на Главна инспекция по труда и в едикъв си срок ние ще ви отговорим и
Още така и телефона ми прекъсна. После се опитах пак да го избера, той не ми дигна повече телефон. Това е прецедент. Факт е, че инспекцията е предявила това искане за започване на производство по несъстоятелност. Информирах се, мисля, че от някой от медиите в Стара Загора, че каква е гледната точка на инспекцията, че не е задължително да се явяват по дела, след като са започнали производството. Но това не е така, защото по делата се извършват различни процесуални действия, включително когато работодателят, ответникът е решил не просто да не съдейства, а да пречи на производството, какъвто е конкретния случай. Наистина трябва активна позиция, за да бъде изслушано заключението на вещите лица, да бъдат поставени допълнителни задачи, така че да стане ясно истинското състояние, финансово състояние на длъжника в случаите, в които, както е сега, той няма представляващ да се поиска особен представител. В случая доброто стечение на обстоятелствата е, че има други двама кредитори, които, с които сме във връзка, които, защитавайки своите интереси, ще работят и за интереса на работниците, тъй като в случая той наистина е общ. Да започне процедура по несъстоятелност, след което работниците ще вземат парите от фонда, а ще останат останалите кредитори да си движат процедурата по несъстоятелност. И да се появяват заради стария кредит, който беше доста години, който се стоеше необслужено. Който се стои, да. Ако това е по тази тема, да коментирам още няколко. Днес в Раднево много хора и граждани, и работници, и представители на дребния и средния бизнес там ми зададоха въпроси, свързани с бъдещето на комплекса Марица Изток. Всъщност това наистина е огромно притеснение и за хората в Гълъбово и Раднево, но също така за хората в Стара Загора, в Сливен, в Хасково, в целия регион. Става дума, вие го знаете по-добре от мен, за 17 000 души, които са пряко ангажирани в мините и в теца, и в тецовете, и за още десетки хиляди, които са ангажирани в съпътстващи производства, пряко зависещи от въгледобива и от производството на електрическа енергия. Така че притесненията на хората наистина са основателни. Да, факт е, че Европейския съюз си е поставил амбициозната задача през 2050 година Европа да е екологично неутрален терен, екологично неутрална територия, което означава парниковите газове да бъдат нулеви, а през 2030 година да се постигне 50% съкращение на същите. Ясно е, че това е посоката, но тук въпросът, който си задават хората, е как българските власти, българското правителство защитават българския национален интерес и интересите на България, интересите включително и на комплекса Марица Изток. Факт е, че до 31 декември правителството следваше да представи пред Европейската комисия национален план за енергетика и климат, в който да бъдат разписани мерки, свързани с намаляване на парниковите емисии, с енергийната ефективност, с развитието на сектора ВЕИ, който национален план да бъде обсъден широко с гражданите, с бизнеса, с различните институции. Доколкото ми е известно, това не е направено. Такова обсъждане не се е състояло, нито пък планът е представен в Европейската комисия. Факт е, че на сайта на Министерството на енергетиката може да бъде видян такъв национален план, който ще се обсъжда до месец април и който минал през парламента, през няколко комисии. Но така или иначе очакването е там да има яснота за това какви са стъпките, чрез които българското правителство ще осигурява алтернативи, спокойствие, сигурност и бъдеще и на този регион, а и на други, които ще бъдат засегнати от тези бъдещи действия. Миналата седмица, всъщност преди 10 дни,
Европа, Европейската комисия излезе с европейски инвестиционен план за зелената сделка, който предвижда 1 трилион евро за следващите 10 години за развитие на екологични производства и за осъществяване на плавния преход към екологични производства. Също така е създаден в рамките на този фонд и механизъм за справедлив преход с 100 милиарда евро и фонд за справедлив преход с 7,5 милиарда евро. По какъв начин българското правителство смята да се възползва от тези възможности? Аз не можах днес да отговоря, не мога да отговоря и на вас, но това, за което призовавам, е правителството да дойде на място и да обясни на хората от региона какви мерки смята да предприеме, да информира, да даде цялата истина за това какво предстои през следващите 10 и през следващите 30 години до 2030 и до 2050 година. Какви са предстоящите стъпки? Защото е ясно, че зелените емисии ще поскъпват, което ще се отрази върху добива на въглища, върху централите. Какви ще бъдат мерките на правителството? Какви алтернативи, най-вече за хората, за техния живот и бъдеще, ще бъдат предвидени? Клетвите, заклинанията, че няма да се стигне до там, че ще има спасителен план българското правителство по отношение на въгледобива и на производството на електроенергия от въглища, не вършат работа, защото имаме спомени за това какво се случи с АЕЦ Козлодуй, какво се случи с пакта мобилност. Така че е необходимо честно и отговорно отношение на българските институции, на правителството и на властите, най-вече пред хората, за да бъде осигурено спокойствие и за тях, и за бизнеса, за това по какъв начин ще бъде защитен българския национален интерес. Например, Полша договори по отношение на нея нулевите парникови емисии да влязат в сила през 2070 година. Например, Чехия, Унгария и Полша договориха допълнителни средства през следващите години заради това, че закриват част от техните въглишни мощности. Какво прави България, по какъв начин се защитава нашия интерес и интереса на комплекса Марица-Исток? Това са въпроси, които трябва да бъдат поставени пред правителството. Тук, освен работниците от Ремотекс, има и представител на медицинските специалисти. Знаете, че това е една кауза, с която бях ангажирана в качеството си на омбудсман и зад която продължавам да стоя. Предвид положителните новини, които идват от ръководството на многопрофилната болница, за това, че е взето решение за повишаване на заплатите на медицинския персонал на 800 лева на медицинските сестри, на 950 лева на тези, които работят в спешните отделения и в интензивното такова, повишаване заплатите на лекарите специализанти, на лекарите с специалност. Аз проведох разговори с ръководството на болницата и имам уверението, че тези дадени обещания ще бъдат изпълнени, но е ясно, че за да бъдат изпълнени, трябва да бъдат сключени съответните анекси към договорите на медицинския персонал. И призовавам професор Йовчев да предприеме тези действия, за да хората наистина да са спокойни, че ще получат увеличение на заплатите, за което се бориха вече една година, а че борбата ще продължи, тъй като исканията са за 950 лева стартова заплата за всички медицински специалисти като първа стъпка и 1150 като следваща стъпка. То е ясно, но поне това, което е обещано, би следвало да бъде закрепено с съответните действия и съм сигурна, че както медицинските специалисти, така и аз ще продължим да отстояваме тази кауза и да следим кое от дадените обещания реално се случва. По една друга тема, по която Изправи се България работи, е търсенето на отговори за това как бяха изразходвани 500 милиона лева
от Държавната консолидационна компания за ремонт на язовири, които са в аварийно състояние. Парите бяха отпуснати през юли 2018 година и сега опитът да бъдат проследени показва, че те вече не са по сметките на Държавната консолидационна компания. Част от тях са в Държавното дружество Монтажи. Междувременно беше създадено и друго държавно дружество за управление и стопанисване на язовирите, в което бяха отделени нови 12 милиона, което назначи над 130 души персонал, купи 30 автомобила. Но какво се случва реално с тези пари, тъй като 8 милиона лева в това ново дружество са за дейност, 500 милиона лева са за ремонт на 408 язовира, от които 33 са на територията на област Стара Загора. 31 от тях са общински, 2 от тях са държавни. Това са язовири, които са за основен ремонт по данни на правителството и за които са отделени 500 милиона лева. Колко от ремонтните действия са предприети? Според публичната, официалната информация, част от тях застрашават населени места и инфраструктура. И е добре да получим отговор. Ние подадохме искане по закона за достъп до обществена информация за това какви ремонтни действия са предприети, по отношение на кои язовири, на колко от тях, колко пари са похарчени, обявени ли са обществени поръчки. Срока за получаване на информация по това искане за достъп изтече вчера. Ние сме в условията на мълчалив отказ да ни бъде предоставена такава информация, което означава, че в следващите дни ще обжалваме и ще дадем на съд Държавната консолидационна компания за това, че е длъжно да даде отговор на гражданите какво се е случило с тези 500 милиона лева. Това е толкова по-належащо предвид факта, че един друг милиард лева по решение на правителството ще бъде заделен за новото единно държавно ВИК дружество. И е добре да се знае как са похарчени предишните 500 милиона, първият транш, за да видим, да имаме някакво спокойствие за това какво ще се случи с вторият транш. За вас стане ли ясно той 1 милиард, откъде ще го вземат, след като мисля, че в бюджет 2020 разпис за такава сума няма? Няма. Ние зададохме тези въпроси публично. За съжаление, тази тема не беше подета от никоя, нито от парламентарната, нито от извън парламентарната опозиция. Темата за това откъде са парите, защо се централизират. Нашето опасение е, че те ще централизират финансите, ще централизират разходите и ще централизират рушветите. Това е реално актуализация на бюджета зад гърба на парламента. Всъщност бюджета в неговата разходна и приходна част беше гласуван буквално преди месец. Един месец по-късно нов разход от 1 милиард лева. При положение, че бюджета на Министерство на регионалното развитие е в размер на под 500 милиона лева. Става дума за пари, които са в рамките на 2% от приходите на държавата. 1% от брутния вътрешен продукт. Това са огромни пари, за които българските данъкоплатци имат всички причини да се интересуват и да се съмняват за това как ще бъдат похарчени. Тие не предвиждат търговския регистр, като това е много изненадан, че така нареченото летище край Стара Загора е заложено заедно с още 10 парченца от ДКК за 100 милиона. И е заложено не от вчера, не от днес. ДКК имат увеличение на капитала с 500 милиона лева миналата година. Тези 100 милиона лева са дошли от БНБ. Срещу тях, за отпускането на тая... А за какво са харчени? А не знам. Ами ето, въпросите за съжаление са повече от отговорите. Става дума за стотици милиони левове, които при това правителството обясни буквално преди месец, приемайки бюджета, че не може да си позволи да даде за актуализация на пенсиите, не може да си позволи да ги даде за увеличение на втората година на майчинството, не може да си позволи да ги даде за безплатни детски градини и детски ясли. А в същото време един
милиард лева, след като вече има транш от 500 милиона лева. Това са пари, с които биха могли да бъдат решени десетки, стотици проблеми на хората. И те най-малкото имат право да знаят как им се харчат парите. А съвсем да ви речу какъв капитал има, но като гледам те, то ме е свършал вече. Раздаването го само на ДКК. По-важният въпрос е за какво са похарчени тези пари, които се раздават. Ние ще продължим да питаме и в случаите, в които не ни отговарят, ще се обръщаме към съда, защото съдът ще се произнесе, аз съм сигурна, с решение за това да ни бъде предоставена тази информация. Това са публични пари. Ай, добре, то вече, благодарение на последните промени, делото се движи само на една инстанция, така че няма да се проточи Бог знае колко дълго във времето, за да наистина да научим тази информация. Това са парите на хората и би следвало да се харчат, да се харчат публично и прозрачно, да е ясно кое защо, а не да си купят 30 автомобила и да си назначат 130 души и служители. Аз се направих труда да го погледна това, защото много ми стана интересно кой ще това инвеститор, дето ще прави летишки край Стара Загора, пак се разбери тази идея. Да платиш една сума на нещо, дето е заложено преди това. Трябва да поемаш ангажимента да връщаш заема, който е даден. Добре, че медиите питат. И че Изправи се БГ пита. А може ли да се дава? Не свършихте ли? Да. Да. Всъщност, вие като юрист сигурно знаете, че в едно съдебно дело, ако някой от клиентите на ВИК дружествата заведе дело срещу цените на водата и срещу това, че те представят в своите план сметки разходи между 50-80% за загуби на вода, те ще изгубят тези дела в съдебна зала. Защото никой няма да им признае повече от 20%. Толкова средноевропейско най-високия разход на вода в Европа е 20%. Може би, ако се заведе един колективен иск от няколко души, той ще бъде с това основание всеки гражданин в България да заведе такъв. Защото това са не може да има 80% зала. Не може, но е факт. Работата ми като омбудсман беше много тясно свързана с проблемите на хората с монополистите, освен топлофикациите и енергоснабдителните и с ВИК дружествата. Аз участвах лично във всяко заседание на КЕВР, когато за пореден път се повишаваха цените на водата в различните ВИК асоциации. За съжаление, законът е написан по начин, по който не дава възможност на никой да обжалва решенията на КЕВР за повишаване цената на водата. На никой. Единствените, които... Не може. Единствените, които могат да обжалват, са ВИК дружествата. Аз направих и съответните предложения пред парламента да бъде променен закона, така че да може гражданите да обжалват. Всъщност, единственият орган, който може да протестира, е прокуратурата. И в качеството ми на омбудсман се обръщах към прокуратурата. Тя завеждаше дела, но за съжаление прокуратурата загуби делата. Не защото не ги водеха както трябва, напротив, с експертизи, с данни, представиха цялата тази информация за качеството на водата, за течовете, за загубите. В крайна сметка, тъй като закона е написан по начин, по който не обвързва нито качеството на водата с нейната цена, нито направените инвестиции по отношение на водната инфраструктура с тяхната цена, нито как се изпълнява плана за намаляване на загубите. Поради тази причина тези дела не могат да бъдат спечелени, защото законът дава пълната възможност ВИК дружествата да си правят каквото си искат или поне през първите 5 години след приемането на бизнес плановете и няма никаква връзка между дигането на цената на водата и това дали те си изпълняват ангажиментите. Всъщност всяка година КЕВР представя доклад за състоянието на ВИК сектора. Ако се интересувате, погледнете го, той е прелюбопитен. Аз имам данни за Стара Загора. Но трябва да призная, че на фона на останалите ВИК дружества Стара Загора е сравнително добре. Загубите са някъде около 45%, което на фона на 80% е наистина постижение.
Но тук е извършен воден проект, нали, се реализиран, както и на други места в страната. Ма то на много места е реализиран и в крайна сметка резултата е минимално подобрение на ситуацията, например, в едно Габрово. Така че законите и институциите си работят изцяло в полза на икономически силните и когато се стигне до ситуация като тази в Перник, тогава вече когато са изправени пред истината, представена по най-драстичния начин по отношение на хората, тогава институциите започват да се опитват да предприемат действия, но за съжаление тези действия са първо закъснели, второ отново не в интерес на хората. Ето действието правим ние едно ВИК дружество единно, в което събираме всичко и го централизираме. Ами утре ако кажете ми не можем да се справиме с този ресурс от 1 милиард, дайте ще го дадем на концесия, после ще го приватизираме. От това, че столичната ВИК беше дадена на концесия, в крайна сметка не спечелиха гражданите. Имате ли предварителен коментар за вота на недоверие, който няма да мине в кабинета? Към кабинета, другата седмица? Не, нямам. Нямате още. Да. А всъщност можете ли да коментирате защо за тези 30 години преход така и не се... Не можа да има пълен мандат или въобще цял мандат едно правителство, създадено само от левицата от БСП или едно пълен мандат, едно правителство на десницата извън тези на Виденов и Костов. А само успех имат популистски правителства. Защото и на тройната коалиция, и на Борисов са популистски правителства. Не мога да се ангажирам с такъв коментар, защото най-малкото той изисква подготовка и един сериозен анализ, за да бъде даден смислен отговор. Но това, което виждам по отношение на начина, по който се управлява държавата, не съм оптимист, тъй като наистина хората са мачкани, неглижирани, обиждани, принизявани. Интересите са изцяло на кръга около властта, на силните, на монополистите. Не съм оптимист по отношение на оценката и бъдещето на властта, ако продължава по този начин. Да, непрекъснато чуваме нови информации за икономическа, за финансова стабилност, за постигнати резултати, за инвестиции, но реално финансовата стабилност може да бъде премерена в Раднево, в Ремотекс, в Спарки, в Ловеч, в Влака за Видин. И тази истинска финансова стабилност в кавички на хората и на семействата се различава драстично от тази, която ни се представя ежедневно публично. А имате ли обяснение защо? Държавата просто се превръща постепенно в един Перник. Цялата държава се превръща в един Перник, отказват система след система и това наистина е живо чудо как продължава. По повод темата с боклуците, имате ли своето обяснение защо продължава да има чадър над Ковачки, който дължи милиони левове, стотици милиони левове неплатени данъци на държавата и тя фактически го финансира чрез тези данъци и чрез парите, които отпуска за студения резерв? Както имате ли обяснение защо ще ударят Васил Божков сега за поредния олигарх, който дали наистина само заради неплатени данъци, както твърди Борисов, или просто това е поредния, който е отказал да си плаща дължите? И двете теми са важни. Темата с боклуците, с изгарянето на боклуци, с носа на европейски световен боклук, с това, че превърнаха България в кошчето на Европа и на света, наистина ще се носи сериозна отговорност от властта, от тези, които допуснаха това да се случи. Обяснението е заради либералния режим, ниските такси и най-вече заради липсата на контрол.
но това вече хората няма да го търпят. Утре ние сме в Шумен, където ни покани инициативен комитет, който е срещу изграждането на поредната инсталация за изгаряне на буклук в Шумен. През следващата седмица ще сме в Пещера, където също предстои да се изгражда такава инсталация. Те изграждат инсталация Ковачки гори в Централ от преди 60 години. Това е пълен абсурд. Ами отново питаме къде са властите, защото през миналата седмица Язовиро или Ревизоро, или както искате, беше в Бобов дол и коментира, че всичко е наред. Тоест, очевидно има чадър, един широко разпънат чадър от страна на властта и на правителството. Ние, аз в рамките на кметската кампания се установих и множество други действия и схеми, чрез които се продава обществения интерес. Само че там от столични общински съвети, от столичния кмет, по отношение на топофикация, където фирма негова е на входа на покупко-продажбата на ел. Енергия и вместо да печели топофикация, печели частна фирма, което го извадихме публично, но не ми е известно да се предприети някакви действия, това безобразие да се прекрати. Имат чадър от властта и горят буклук, продават ток. И така ще бъде, докато народа наистина не се изправи. А той започна да се изправя, защото сметищата, ние започнахме да правим карта с незаконните сметища в държавата, наистина тровят въздуха, тровят водата, тровят храната, всички имаме деца и внуци и това просто вече няма как да се размине. Последни въпроси. Аз искам да попитам от тези 33 язовира, които са на територията на област Стара Загора, включи ли някой голям съществен, примерно язовир Копринка или такъв, който е ключов? Ами, ако гледам обемите, които са посочени в справката, Априлово, Тракия, гледам кои са по-големи. Свобода. Горно Белево. Верен 2. С голям обем. Венец. Ако искате, аз ще ви оставя справката. Ще ви оставя справката да ги проверите, тя е коректна. А всъщност с новия национален омбудсмен какви отношения сте? Тя ви ли подозира, че вие вършите ставате паралелен омбудсман? Тя беше част от моя екип и колегите в омбудсманството. Ние бяхме един екип, работихме заедно. В момента те продължават каузите на омбудсмана и по отношение на банките, и по отношение на защитата на хората с увреждания. Нямам никакви причини да не съм в чудесни работни отношения с колегите в омбудсманството. Има терен и място не за 1-2, за 102 омбудсмана. Защото интересите и правата на хората са до такава степен неглижирани, нарушавани и мачкани, че всеки, който иска да работи за тази кауза, има огромно поле за дейност. А това, че хората свикнаха да очакват от мен да се държа като омбудсман, ми стана ясно още в рамките на кметската кампания. Даже и да бях станала кмет, щях да съм кмет-омбудсман. Сега съм адвокат-омбудсман. Затова създадохме с колегите, с екипа ми от кметската кампания «Изправи се България». Всъщност, една от основните задачи и цели, които сме си поставили, е да подкрепим хората и да им дадем кураж да се изправят, да си потърсят правата. Да поискат сметка за това как им се проиграват интересите. Не знам дали това ви звучи омбудсманско, но е справедливо и ние ще стоим за тази кауза. Цяло е политическа. Не останете на този терен на гражданското, защото това е
Сега трупате, нали, съответно ресурс и обществена подкрепа, което е добре, нали, всъщност. Може да се очаква да направите един нов ляв проект, да видим. Да, всичко може да се очаква, но аз съм вече на територията на общо демократичните ценности. Свобода на словото, честни избори, честна бизнес среда, правосъдна система, върховенство на правото. Тук се пресичат не само левите, това е територия, която няма ляво-дясно. И го видях... Ами да, да, битката за това. Хората, които стоят за тази кауза. Всъщност хората, които ме подкрепиха на изборите в София, резултата от близо 200 000 души, са хора, които стоят за тези ценности. Те със сигурност бяха партийни, непартийни, леви, десни. Едни го правиха за мене. Излезе за решаване. Пет заседания. Вчера излезе за решаване. Предполагам, че следващата седмица съда ще се произнесе. Въпреки многобройните нарушения по отношение на списъците, на бюлетините, на протоколите, на организацията, на каквото се сетите, съда до последно отлагаше произнасянето за това да отвори ли поне един чувал, за да видим каква е истината за резултатите там. Не се произнесе, да. В смисъл, отхвърли това искане, макар че показахме, че и разликата от 20 000 гласа реално е в 3000 неправилно записани уж граждани на държави членки, които имат изборни права тук. Няма такива, те само 45. 7000 написани, 8000 в допълнителните списъци, без подпис на секретар и председател на комисия. 7000 недействителни бюлетини, 408 протокола, които са поправяни в частта отчитане на резултатите. Тоест разлика, която ако се отвориха протоколите, можеха наистина изключително любопитни неща. Тези нямаше, не е имало до сега през целия преход, не толкова. По-важно е, това да не се случва повече. Да, но то трябва законодателство. Първо, не са почистени мъртвите души от списъците. Ама това... Разликите между избирателите по СГРОМ и тези, които са, нали, на общините, са огромни. Да, в София се оказа, че 100 000 души е разликата между първия и втория тур в избирателните списъци. Но не е проблема в закона. Не е проблема само в закона. Проблема е в наглото, безпардонно нарушение на закона, включително от столичната общинска избирателна комисия, която си е назначила 180 души сътрудници, служители на столична община, които в нарушение на всякакви норми на изборния кодекс са проверявали, поправяли, записвали, надписвали, дописвали и пипали по протоколите още преди те да стигнат до общинската избирателна комисия. А за купуването, да не говорим, че една цяла партия не направи никаква кампания, направо си ги купи. В София се купуваха... Ами, резултатите от втория тур между мене и Фандъкова са 90 на 10 в нейна полза в ромските махали. На следващите парламентарни избори, запомнете, днес го казвам, ДПС ще бъде втора политическа сила. Те и на предишните бяха долу-горе така, но мисля, че отстъпиха тогава малко гласове на БСП, защото ги дострашава. Но на следващите ще са втора. А други прогнози имате? Ами за сега няма. Имаме други, но за сега ще се огранича с тая. Добре.